Гомес я открадна и тръгва напред. Опасна контратака за Левски. 3 на 2. Джорди Гомес пас наляво към Гавриел Бертан. Бертан влиза в наказателното поле. Дали ще стреля? Не, замахва, залъгва. Прави финт. Бертан продължава да владее. Подава топката и гол. 1 на 0 за Левски. Гол на Джорди Гомес, който обаче до голяма степен е заслуга на Габриел Бертан. Греши с паса вратаря. Шанс сега за Левски. Топка за Гомес. Гомес сам срещу вратаря. Внимание. Подава към Серджио Буш. Шут на Буш и гол. 2 на 0 за Левски. Серджио Буш в 21-та минута прави резултата. 2 на 0. Центрирана топка. Ябонски с глава. Гол. Естествено, че гол. Давид Ябонски, обичайния за подозрян, вкарва в 66-та минута. Гомес центрира, Ябонски бележи. Нищо ново под слънцето, както се казва. Костов в наказателното поле. Пас към Гомес. Дали ще стреля Гомес? Шут. Гол. Гол за Левски. 4 на 0 за сините в 74-та минута. Гомес отбеляза на попадението с този хубав остър удар.